Те може да са навсякъде сред нас. На улицата, в автобуса, дори и в класната стая. От десетилетия се носят слухове, че извънземни същества вече живеят между хората, скрити за човешки лица. Всичко започва още през 40-те години. Инцидентът в Розуел, Ню Мексико, един от най-известните случаи на предполагаем контакт с извънземни. Официалното обявление от правителството е паднал метеорологичен балон, но според много хора това са по-скоро останки от нещо, което не е от тази земя. От тогава насам хиляди хора по света твърдят, че са виждали същества, които изглеждат човешки, но не се държат като хора. Без емоции, без история и без минало. Най-популярната теория е, че има различни извънземни раси, които вече живеят сред нас. Така наречените сиви, ниски с големи очи, за които се вярва, че наблюдават човечеството. И рептилоидите, същества, които могат да променят външния си вид и да се представят за хора. Звучи налудничево, нали? Но има хора, които твърдят, че са виждали как лицето на човек буквално приплъзва за части от секундата. Очите му се променят, а кожата понякога става и зеленикава. Трета теория пък гласи, че извънземните не само живеят сред нас, а дори са се смесили в обществото. Бивши служители твърдят, че има хора, които не стареят или че изчезват от системата без следа. Нямат акт за раждане, няма медицински записи, но имат самоличност. Научната гледна точка е ясна. Няма доказателства, че извънземни живеят сред нас. Според психолозите, хората често виждат извънземно там, където има просто странно поведение или лошо качество на видеото. Но ако всичко е само в съзнанието ни, как да обясним хилядите свидетелства и еднакви описания за тези същества? А да не говорим и за хората, които твърдят, че са били отвлечени и дори имат белези. Може би истината е по-проста, отколкото изглежда. Може би никога не сме били сами. И може би ние самите сме част от нещо по-голямо. Нещо, което не можем да разберем напълно. Колко от хората, които срещаш всеки ден, познаваш наистина? Знаеш ли кои са те? Или по-скоро какво са?